Аз умрях! Аз умрях! Аз умрях, бе! Пак съм на топка, бе! Пак съм на топка, бе! Пак съм топка! Леле, кой идва отзад така, бе? Аз съм жив! Ама, кой? Как умря, бе? Какво е това, бе? Каква е тази бутилка там? Как? Много ясно е. Не! Ти отлизи! Умрях, бе! Няма, бе, как ще умреш, бе? Ти си наш човек, бе. Абе, защо като взема да ските и ме хвърлят другата година? Скачам в 26-та директно. Абе, ние вече сме 26-та, бе. Чай! Чувате ли ме? Чуваме те, къде си? Под моста! Под моста. Къде под моста? Опиши малко какво има около теб, плътно до теб. Еми към края! На другата страна, не където е караваната. What? Как падна до другия край на моста, бе? Не паднах, фръкнах. Леле, бата, тая каравана, Ауди трябва да се учат от нея. Мани на Ауди 4x4. Това е истинското 4x4. Хоп! Хоп! Не, брато, какво ме духа, бе? То ме хвър... 4 по 4. 6, 7. Така, готови ли сме? Какво стана, бе? Какво се... Папка... Къде си е? До едно дърво. До едно дърво. Ама няма зелено върху него. Ето го, бе! Намерихте, бе! Какво си почиваш тук, бе? Какво си почиваш, бе, младеж? Стоиш си? О, замерихте с цигара, извинявай, надявам се не ти запалих газа. Не знам. Ти трябва да го взривим. Чакай, Теро! На твинче! Значи, Теро, слушай са, поне не знам играл ли си, не си играл. Първи бутон палиш цигара. Втори бутон пушиш от цигарата, за да си по-бърз. Трети бутон замеряш хората с нея. Нали? Така. Микрофона! Какви са тия снежни топки, бе? Чакай! Как е живота? Абе, чакай, бе! Караваната ще е така, бе. О, Злат! Само моля да минем. Вързали се? Не, хвана го. Сега дръж се здраво. Готов си? Така? Не, какво трябва да... А!